Здравейте! В това видео ще разгледам процесът на покупка на билет от участниците и как после участникът може да се присъедини към самото събитие. Това е страницата, която участникът ще вижда веднага след като отвори Eventa TV. За целта съм добавил едно тестово събитие, за да мога да ви покажа как изглеждат нещата. Това е страницата, от която участникът може да купи билет за събитието. И тя съдържа коментари, основно изображение, видео, основна информация, описание, график и водещи. И разбира се, най-важната част е покупката на билет и ето как се случва това. За целта първо трябва да добавим начин на плащане, като аз ще добавя тестова карта. След успешното добавяне на начина на плащане, трябва да го изберем, за да осъществим самото плащане. И така участникът успешно си закупи билет за самото събитие и самия билет може да го намери в секция билети или в самото събитие. Ето това. Но нека сега да видим как участникът може да се присъедини към събитието. Това може да направи чрез бутона вход. След натискането му, участникът ще бъде пренасочен към частната страница на събитието. И както знаете от предишни видеа, тази страница може да бъде видима само от участниците, които са закупили билет. И това означава, че най-важната и ценна информация трябва да я добавите в тази страница. Както виждате, тук имаме друг бутон вход. Чрез този бутон участникът вече може да се присъедини към самото събитие в Zoom. И това е общо взето. Направим да бъде бързо и лесно за самите участници. Разбира се, имаме и други функционалности, които не съм показал в сегашното видео, но ще го направя в следващите такива. Благодаря ви!